Ние създаваме боя, която превръща стените в бяла дъска. Боядисваш си стената и после пишеш върху нея с маркери за бяла дъска. Всъщност нашия продукт, идеята е да събужда детето в нас. Човек да визуализира лудите и спонтанните идеи, които му се появяват навсякъде в ежедневието, по всяко време, да ги записва някъде и след това и да ги случва. В екипа имаме роли. Аз не знам дали защото съм жена, някак си естествено поех работата с маркетинг и комуникации. Яската е нашият изпълнителен директор и е отговорен за продажбите, а Искрен се занимава с операции, логистика, иновации. Запознахме се в интервюто, което беше преди заминаването за Америка. Много е важно с какви хора се събираш и определено това е много голямо предизвикателство да успеете да останете заедно. Отидохме в Щатите на предприемаческа програма през далечната 2013 година. Отидохме там, за да се учим да бъдем предприемачи. Спомням си, че Яската ни събра в една сладкарница и каза: хора, дайте да започваме да правим бизнес, защото научихме толкова много и сега е времето да приложим това и на практика в нашата държава. Ами в началото, докато мислихме какво ще правим още, всеки си имаше собствената работа, но така, как да кажа, имаше едно въодушевление да прави нещо различно. Чувството да напуснеш работа и да си основеш компания е нож с две острията. Наистина, отначало е нещо, което супер много си искало да се случи. Обаче в следващия момент, като стане 6 часа и ти като си на никъде още с цялата работа, която те чака и осъзнаваш, че ако не я свършиш тази работа, всичко може да се провали. И започваш да оставаш. И оставаш до 7, оставаш до 8, оставаш до 9. Някакси се създава чувство, че предприемачите са много свободни. И това не е вярно. Когато сам си правиш всичко, отговорността да правиш собствен бизнес е много по-голяма. Хората, клиентите ти, служителите ти, партньорите ти, инвеститорите ти, всички тези хора са твои шефове. Ние кандидатствахме за финансиране няколко пъти. 2 от тях завършиха с неуспех. И всъщност аз много често казвам, че ние сме тъпи упорити в добрия смисъл на думата, защото не се отказваме пред първия провал. И да се получи. Наистина отидохме при инвеститорите, показахме мостра, която нанесохме директно на тяхната стена в офиса. 3 дни по-късно получихме дата. Година и половина след като стартирахме, вече продаваме нашите продукти и услуги в няколко държави, в България, в Румъния, в Англия. В България е много хубаво място да се прави бизнес. Има много причини човек да емигрира. В България просто е много по-лесно, защото няма нищо. И всичко, което направиш, е много интересно и много голямо и много въздействащо. Всичко чака да бъде създадено от нас. Семейството ми е в България. Всички хора, които обичам са тук. Бизнеса ми е в България, макар че го правя на чужди пазари, го правя от тук. Условията за правене на бизнес в България всъщност са много добри. Едно от тях са данъците, данъчната система, таксите, изобщо това, че има достъп до капитал, сравнено с големи столици по света, като Лондон, Ню Йорк. Тук всъщност е сравнително добър стандарт на живот, може да имаш и в същия момент много добре да си живеем тук в нашата страна. Може би е много по-лесно в България, отколкото на друго място, защото тук имаш езика ти, приятелите ти, роднините ти, трошигата и там твоите всички любими неща. Защо хората работят в чужбина, за да изкарват повече и по-лесно от техните пари, а пък всъщност се оказва, че с всички тези възможности, интернет, който е навсякъде около нас, тия пари спокойно може да ги правиш и от България и да си живееш на това прекрасно място.